днес ще играем онлайн с един мой приятел. Казва се Виктор. И хора, ако ви хареса видеото, дайте лайк. Хора, да знаете, че моят приятел сега е на сезон 9. Вече играл 20 минути, не стигна до сезон 9. Не би, като 20 минути, не стигна. Хора, я пишете в коментарите дали съм добър на OnlyUp. Сега, хора, пак почвам от начало. Този път за вас, хора, се постарая. Чакай, ще